Как откри, че марихуаната може да облегчи този ти момент, когато ти се повръща, когато не можеш да заспиш? Ами открих го съвършено случайно, защото дъщеря ми каза, че има една позната българка, която в Германия, която също оперирана от тумор, което няколко операции са и били направени и тя успя да оцелее. Тя каза, че когато е много зле, лекарите, немските лекари са и препоръчали да пушат марихуана. Там тя е разрешена в медицински цели. Тя ми осигури малко марихуана и аз, като ми е съвсем зле в болница, отивам в тоалетната, дърпам един-два пъти, не за да изкарам кефа, а просто да си успокоя. И да кажем, едно от страничните действия на химиотерапия е хълцене, което е страшно неприятно. Като дръпнеш веднъж, хълценето спира, отиваш в палатата, лягаш и заспиваш. А лекарите, които те лекуваха, знаеха ли? Не, никой нищо не е знаел по въпрос. Аз никой нищо не е казал, защото най-вероятно ще каже, че това е забранено. Да. Защото даже и пушенето в болница е забранено. И ти за това се криеше и тайничко? Да, затова е тайничко в тоалетната пушех. Препоръчвах я на други пациенти, но те са възрастни хора и всички са отказали. За страничните ефекти на химиотерапията какви лекарства ти предписваха? Никакви абсолютно. Никакви? Абсолютно никакви лекарства. Единствено лекарства, което пие, са две болкоуспокояващи. Единият аналгин, а другият някакъв наркотичен препарат, но те действат горе-долу еднакво. И пие ги в комбинация едно хапче аналгин, едно болкоуспокояващ препарат и това е. Иначе абсолютно никакви други лекарства не са ми предписвали. Тоест трябва е ти сам да се справиш с... Да. Ако искаш да си оправиш, оправиш си. Откъде успяваш да си я набавиш сега в България, тук в София? Откъде? От дилър, няма да казвам какво е името дилър. Разбира се. Мога само да си оплача, че е страшно скъпо удоволствие. Ти на колко пари си го намираш? Едно маничко пакетче и иска 30 лева за това нещо. 30 лева. Значи това пакетче максимум стига за една цигара, но аз тъй като пуша много малко, то ми стигаше за няколко седмици. Ти си дърпаш по веднъж-два пъти? Аз дърпам само веднъж-два пъти и това. Ама... Не го дърпам с идеята да си надрусам, а само да махна лошите усещания и да мога да заспя, защото много добре приспива. Кажи ни сега какво правиш. И тук са ми дали една цигарка и сега ще дръпна от нея веднъж. След това ще мириш в стаята, но ще я проветри. Как е тази? Добре, но сега вече ще бъде добре. Сега ще се облегчиш ли? Да, сега ще заспя. Тъкмо ми сега в момента боли и ще ме опусти. Най-добре да си решаваме социалните проблеми, тогава ще сме добре и да сме болни даже.